Представим ви смок килър, водороден генератор за почистване на газовите и намаляване на вредните емисии в автомобила. Устройството е специално разработено по програма с една френска фирма. Какво включва устройството? Това е електролизъра, така наречената водородна клетка. Както виждате, към него са инсталирани вече кабелите, които са необходими за да го захранят и да контролират работата му. Инсталиран е и маркуча, с който ще бъде подсъединен към бъблера. Втората част, която имаме в комплекта, това е бъблера. Бъблера фактически е готов с инсталирани штуцери и вътре специален дифузер, който да разпръсква газа. Има и прикрепена скоба, с която той ще бъде прикрепван към планки в самия автомобил. Това е HHO контролера. При него вече е включен кабела, с който ще включим контролера към акумулатора на автомобила. Също в комплекта има включен електролит, 35 грама електролит. Това е количество, което е достатъчно за да работи нашия контролер. Включени са и две планки, с помощта на които евентуално ще закрепим контролера вътре в предвигател на автомобила. Включен е и специален щуцер, който щуцер ще подадем газа. С помощта на този щуцер ще го закрепим върху някои от маркучите, през които се подава въздуха към двигателя, и ще подадем газа. Състои се от две части. Това е така нареченият преходник. Пробиваме дупка и прехода минава. Затягаме гайката и съответно след това завиваме щуцера. Как се извършва самата инсталация? Както вече казах, устройството идва, т.е. с предварително инсталирани кабели и маркучи. Какво се иска от вас? Иска се да закрепите по някакъв начин клетката с някаква планка към купето на автомобила. Ето в случая това са планките. Тук има, ние сме пробили предварително дупки и можем да закачим примерно по този начин клетката с двете скоби и е тук да закачим бъблера. Или се получава нещо е такова и някъде отдолу примерно да закрепим устройството неподвижно. След като сме направили, освен това е възможно и евентуално да бъдат на някакво разстояние. Примерно тази клетка да бъде закрепена на едно място в коша на двигателя, съответно бъблерчето да бъде закрепено на коренно различно място. След като сме направили вече закрепването на устройствата, ние правим следното нещо. Отрязваме предварително опашките, с които са вързани кабелите, и ето, тук са превързани два кабела. Като единия кабел, това е захранващия кабел, по който вървят силовите токове, а това е кабелът, по който ние подаваме сигналите за управление на контролера. Изключително простичко, включваме буксата в контролера и ето тези два кабела ги включваме, като внимаваме. Съответно тук е написано плюс, това е червения кабел, и минус към клетката. Ето ги двата кабела. Ето червения кабел го включваме отляво, това е плюсовият кабел, и черния кабел го
включваме отдясно и след това просто ги затягаме добре. Така. След това ето този кабел, който е включен там, където е надписът From Battery, т.е. захранване от акумулатора. Този кабел съответно включваме плюс и минус към акумулатора. След като направим това, намираме някъде от някое място от двигателя управляващ плюс. Това е плюс напрежение плюс 12 волта, което се появява след подаване на контакт. Подаваме този управляващ плюс ето на тази остър клемичка на това червено кабелче. Как инсталираме бъблера? Съответно, имаме ние, както казах, вече сме инсталирали маркуча, той е с дължина 1,5 метра. Смятаме, че това е маркуч достатъчно дълъг, за да може във всяко място на коша на двигател на автомобила да бъде инсталирано устройство. Да бъдат инсталирани устройствата. Ето, вземаме маркуча, на който ние вече сме инсталирали два еднопосочни клапана. Този еднопосочен клапан не позволява водата от бъблера да бъде връщана в клетката, защото при изтиването на клетката се получава свиване и би била изсмукана водата от бъблера, а това е еднопосочен клапан, от който влиза въздух, за да замести флуида, който всъщност се свива вътре, който се намира вътре в клетката. Но те са ви инсталирани, има схема, на която също е оказано посоката, кое, как и на къде. Какво правим? Просто вземаме и примерно по някакъв е такъв начин е поставен фактически бъблера е закрепен. Просто отрязваме маркуча, който е инсталиран, подаваме газа в ето вижте, тук имаме зелена точка и червена точка до двата фактически щуцера. Подаваме газа от клетката в щуцера, който е с зелената точка. Ето, тук по-ясно се вижда, че отдолу под този щуцер има маркуч, което стига до дифузьора. Т.е. от тук ще влезе газа. Следващия щуцер е свободен и в него щуцер включваме маркуча, с който отвеждаме газа към въздушния филтър на автомобила. Т.е. някъде по въздушния тракт на автомобила, след въздушния филтър, мястото, на което сме монтирали ето този щуцер и просто включваме газа. С това инсталацията е готова.